Използвам технологиите на Microsoft ежедневно в своята работа, както в часовете по информационни технологии, а така също и в часовете по информатика. Преподавам на класове, където двата предмета се изучават като профилирана подготовка. Това изисква от мен да търся и предлагам на учениците си интересни, интерактивни и творчески подходи за реализиране на текущите проектни задания. Моята цел е да ги науча как по рационален начин да използват технологиите, за да направят и представят всяка една от учебните дейности по най-атрактивния за аудиторията начин. В краткото видео, което съм подготвила, съм събрала моменти от творческия процес в моите часове през изминалия месец. С цел развитие на креативно и конструктивно мислене за учениците от 11-ти клас профил информационни технологии, възложих проект на тема «Играта като образователен инструмент» и те имаха за задача да покажат своето изследване по темата, използвайки програмата OneNote. За организиране на съвместна дискусия между двете групи, на които е разделен класа в часовете по информационни технологии, създадохме Skype събрание. Този нетрадиционен начин на общуване между ученици в две различни класни стаи доказа за пореден път предимството от използването на технологиите на Microsoft за един по-добър и привлекателен учебен процес. Не е случайен изборът на тази тема. Забелязала съм, че за учениците е много трудно осъзнаването на компютърния алгоритъм. Ако обаче постановката на задачата се поднесе под формата на игра, детското мислене се развързва и решения се намират много по-бързо. В реализацията на този учебен проект всеки ученик работи в OneNote, като оформя своя секция, която назовава с името си и към тази секция включва страници, които да изказват становището му по темата. Изискването е към всяка от секциите да бъде включена и страница с линк към онлайн анкета за обратна връзка. За съхранение на информация, включваща помощен материал към урочните единици, готови проектни задания на учениците, резултати от проведени проучвания съхраняваме в OneDrive. Там съдържанието е разделено в папки, за да могат учениците лесно да се ориентират при намиране на търсена информация. Като председател на Методическото обединение по информатика и информационни технологии в нашето училище, аз използвах Excel Online през OneDrive за получаване и обобщаване на резултатите от входните нива по информатика и информационни технологии. Колегите ми споделиха, че този начин за подаване на информация значително ги е улеснило в сравнение с хартиените носители от предходни години. Във връзка с Европейската седмица на програмирането, през месец октомври 2016 година, аз проведох с учениците си от 7-ми клас едночасово кодиране с визуални елементи от играта Minecraft. Учениците много се забавляваха, бяха съсредоточени и до края на часа повече от половината от тях спечелиха онлайн сертификати за това, че успяха да преминат всичките 14 нива. Любимата игра оказа върху тях своя образователен ефект. Един от учениците ми създаде своето първо мобилно приложение, използвайки платформа в Coding Steel. Беше подготвил и презентация в тази връзка, която показа пред останалите с програма PowerPoint Online. В 10-ти клас за представяне на темите от модул Компютърна архитектура използваме платформата на Sway. Причината да презентираме с тази технология компонентите на компютърната система е интуитивния интерфейс, улеснения достъп до търсено съдържание в глобална мрежа, бързо споделяне и вграждане, а също възможност за групова работа. Учениците им допада това, че дори да има спиране на тока, няма да доведе до загуба на създаденото от тях в Sway. Платформата е подходящ пример за иновация в технологиите за презентиране. В часовете по информатика учениците работят с инструментите на Microsoft Visual Basic, среда с графичен потребителски интерфейс. Старая се да им поставям задачи от приложен характер. Такава, например, е програмата за рисуване.
Ето и примерна ученическа реализация за това. Интересът на учениците ми към новите технологии е голям и това е основната причина да сформирам две групи извън класна дейност по проект Твоят час. В едната от групите са включени ученици от 10-ти клас, а в другата от 11-ти клас. Основните дейности ще са свързани с изучаване на Microsoft технологии, използвайки онлайн курсовете и обучителните пътеки, които се предлагат в платформата на Microsoft Community. Благодарение на ресурсите, които са публикувани там, а също и благодарение на комуникацията с колеги от различни страни по света и уебинарите, организирани от Microsoft, аз значително обогатих професионалните си компетенции и получих стимул да търся и прилагам нови методи в своята преподавателска практика. Благодаря на Microsoft за подкрепата и вдъхновението и за това, че ни помага да създаваме бъдеще, защото, както е казал великият Абрахам Линкълн, най-добрият начин да предскажеш бъдещето е да го създадеш.